Остават 3 дни да вземеш най-изгодната оферта на годината. 50% намаление на моето онлайн фитнес студио Прекрасна, в което получаваш тренировки, хранене, подкрепяща женска група и всичко необходимо, за да влезеш във форма и след това да я задържиш без да има йо-йо ефект. Виж какво казват момичетата, които тренират с мен за студиото. Даниела, искам да кажа, че да закупя студиото е най-добрата ми инвестиция, която ми се отблагодарява всеки ден. Радост казва, днес празнувам една година редовни тренировки с Руми, точно преди една година получих достъп до студиото Прекрасна и това ме подхлъзна да изградя навика да тренирам редовно 5 дни в седмицата. За една година завърших програмите Корем мечта, Ръце на кралица, Ново начало, Пуш, Допемания. Студиото има много тренировъчни програми, последните 2 години съм пуснала 14 нови програми. И сега съм на 6-та седмица от Fit 30 за супер напреднали. Супер напреднали е третото по трудност ниво. Имаме ниво начинаещи, напреднали и супер напреднали. Имах няколко прекъсвания от по една-две седмици между програмите. Това е абсолютно нормално, няма нужда да си перфектна. И по време на тях, когато имах нужда от почивка. Целта ми, когато започнах преди година, беше да стегна и оформя, без да отслабвам. Сега искам само да поддържам постигнатото. Какво ми донесеха тренировките? Първо, добро настроение. Второ, повече енергия. Трето, повече вяра в себе си. Имаш нужда от повече вяра в себе си, знам. По-добро самочувствие. Усещане за здраве. Аз съм с хаши, алергии и така нататък, нямам симптоми и се чувствам здрава. Мога да си хапвам повече, не е като да не си угаждам, не броя калории и не следвам режим. Обичам да си хапвам от сладките изкушения на Руми. Между другото правя уникални адаптации. Имам на каквото се сетиш, на тирамису, на всякакви известни торти. И това са рецепти в студиото, които когато си вземеш абонамент за студиото, получаваш и тренировките, и рецептите, и менютата, и всичко одобрено от диетолог. Седмо, удовлетвореност. Когато започна и завърша някоя програма, любимо. Да, наистина, когато завърши някоя програма, е мега яко. Мога на всяка прекрасна да пожелая да постигне това, което мечтае. Всичко е възможно. Трябва малко повече упоритост и постоянство в началото. После тренировките стават начин на живот. Надявам се, съм успяла да мотивирам някой с моята история или поне да се замисли да продължи или просто да започне отново с тренировки или хранителен режим. Спортът и добрата храна са здраве. Да, прекрасна. Това е здраве, това е самочувствие, удовлетвореност и красота. И в момента можеш да вземеш най-изгодната оферта на годината. Само веднъж годината правя 50% намаление на студиото. Годишния абонамент излиза 12 лева и 45 стотинки на месец. Това е една супер мега минимална сума за това да се чувстваш красива, за това да си красива, да постигнеш целите, които искаш, да влезеш най-сетне във формата, която искаш. Струва си да инвестираш тази сума в себе си, заслужаваш да инвестираш в себе си и да получиш обратно красота, здраве и радост. Само сега, последни 3 дни, в които да се възползваш от 50% намаление, най-изгодната оферта на годината.